в живота на човека няма случайности, така и сигурно и с мене. Това, че съм в Бургас в момента, си има някакви причини по-далечни. И аз като се разрових така назад във времето, открих, че първият драматичен театър, който съм гледал като дете през живота си, това беше драматичен театър Адриана Будевска, Бургас в Елхово. Това беше един от най-обичаните театри в моя роден град. Когато идваше Бургаския драматичен театър, билети за него никога не е имало. Мина времето и ето съдбата пак ме докара в Бургас и аз и до днес живея с този спомен за драматичния театър Адриана Будевска, за големият театър, който през годините така много често е бил на едни гърди напред пред другите театри на България. Няма да разказваме за историята на драматичен театър Адриана Будевска, но всички театрали знаят за славните години на този театър. Аз съм щастлив, че и днес театърът е жив, театърът диша, в театъра има хора предани на изкуството, в театъра може да се твори, което е гаранция, че този театър никога няма да умре.